Здравейте, приятели! Днес, 12 май 2024 година, ще ви разходя из родопския град Девин. Тръкваме от паркинга пред общината. Град Девин до 1934 година се нарича Дьовлен, се намира в западните Родопи в Девинска планина. Той е административен център на община Девин и е трети по население в областта след Смолен и Златоград. По данни на ГРАО към 15 март 2024 година населението му е 5988 души. Преминаваме покрай малка градинка и след малко се залавяме пред 5-звездния спа хотел Орфей. От тук излизаме на градската градина. Преминаваме през 5-звездния хотел Пресенк. Посещаваме църквата Свети Йоан Рилски, изградена през 1937 година. Отново излизаме на площада пред общината. Правим снимки пред паметника на Сърничката. Символ на град Девин. Влизаме да хапнем в Виена Съни Бар. Дайте по един палец и се абонирайте!